31 май в матч от последния кръг на Пиринската Бундеслига зона Струма 2, шампионът Беласица 19-23 гостува на 1 май. Преди матча гостите от Петрич вече си бяха осигурили първото място в групата и треньорът Иван Златински даде почивка на някой от титулярите. Отборът на Първомай заемаше трето място в класирането и от него също отсъстваха някои основни играчи, които бяха заминали на абитуриентски екскурзии. Ето и съставите. За Първомай 1 Вангелов, 17 Стоянов, 3 Кочев, 4 Петров, 5 Златинов, 16 Якимов, 8 Георгиев, 19 Хаджиев, 9 Стоилов, 10 Златков и с номер 22 Стоилков. За Беласица с номер 1 Костадинов, 2 Стойчев, 3 Атанасов, 21 Дереджиев, 17 Костов, 19 Данчев, 4 Гущеров, 20 Кандиларов, 8 Ангелов, 9 Симонски и с номер 12 Фетовски. Въпреки че резултатът не бе от голямо значение за крайното класиране, и двата отбора показаха добра игра и направиха добър матч за стандартите на областните групи. В 7-та минута Иво Златков от домакините изпълни ъглов удар. Най-добре пласиран се оказа Стоилков, но ударът му излезе в аут. При ответната атака гостите от Петрич също създадоха опасност, при която Симонски стреля с глава, но Вангелов се справи с ситуацията. Само секунди след това Златков напредна по левия фланг и стреля по диагонал, но не създаде проблеми на Костадинов. В 11-та минута 17-годишният Кристиян Стоилов създаде смут в отбраната на шампионите, но с общи усилия защитниците се справиха с ситуацията. Един от най-красивите моменти през първото полувреме стана в 13-та минута, когато след нарушение на Георгиев Кандиларов от Беласица изпълни перфектно пряк свободен удар, но топката оцели напречната града. 2 минути по-късно, след атака на Ивайло Златков отляво, ветеранът Стоилков върна топката към Кирил Хаджиев, но ударът му излезе в аут. Малко след това, отново Кандиларов от Беласица можеше директно от ъглов удар да отбележи, но Вангелов внимаваше. Едно от най-чистите положения за домакините се откри в 29-та минута, когато Кристиян Стоилов бе изведен от Филип Якимов сам срещу Костадинов, но не намери добре топката. Футболистите на Първомай отправиха още няколко удара чрез Стоилков, но резултатът оставаше непроменен. В 31-та минута след центриране от пряк свободен удар се получи разбъркване пред вратата на Първомай, но Вангелов се оказа най-съобразителен и предотврати опасността. До края на полувремето Стоилков стреля на 2 пъти към вратата, пазена от Костадинов. В 42-та минута Динчо Георгиев проби отдясно и спечели ъглов удар. След изпълнението на корнера, Кирил Хаджиев стреля с глава в аут. Въпреки опитите на Първомай в тези минути да открие резултата, нулевото равенство се запази до края на първата част. След почивката в игра за Първомай влязоха Стойков, Пановски, Фиров, Кръстев и Янаков. За шампионите от Петрич се появиха Масларов, Стоименов, Динев, Каракашев и Аспарухов. Още в началото Масларов раздвижи играта по десния фланг за Беласица, но и защитата на Първомай играеше на висота. Най-чистото положение за домакините до момента се откри пред бързоногия Ивайло Златков, който в 50-та минута се отскубна от Атанасов и Динев, излезе сам срещу Костадинов, но стражът с крак спаси удара му. Гостите от Петрич отговориха с удар на Станислав Ангелов. В 55-та минута един от най-добрите защитници в Пиринската Бундеслига Илиян Кочев пробягал около 70 метра и с 2 двойни подавания излезе сам срещу Костадинов, но вратарят не му остави шанс да открие резултата. След това
Кирил Хаджиев и Иван Стоилков направиха 2 удара от воле, но гол не падна. В следващите минути домакините затегнаха обръча около вратата на Костадинов. Така се стигна до 62-та минута, когато Кирил Хаджиев изведе Борис Янаков по десния фланг. Той проби между двама защитници и центрира по земя. Топката попадна в Атанас Пановски, който откри резултата – 1-0. След гола отново последваха атаки на Първомай, но с пропуски се отличиха младите Хаджиев и Златков. В 68-та минута Масларов проби отдясно за Беласица, но Илян Кочев се справи с опасността. При контратаката Златков стреля отдалеч, но не създаде проблеми за Костадинов. 3 минути по-късно Динчо Георгиев изведе на много добра позиция Пановски, но ударът му мина покрай страничния стълб. В 78-та минута Георги Каракашев от шампионите проби отляво и спечели ъглов удар. След изпълнението му плеймейкърът стреля с глава в аут. Последваха 2 възможности и за Васил Кръстев, но и той не успя да отбележи гол. Малко преди края на матча и двата отбора получиха правото да изпълнят по един пряк свободен удар. За домакините Хаджиев бил опасно, но топката рикошира в корнер. За гостите от Петрич за топката застана Каракашев, но ударът му бе спасен от Кирил Вангелов. В последната минута Беласица можеше да изравни резултата след центриране на Ангелов отляво, но Спарухов стреля с глава в аут. И така, матчът завърши при резултат 1-0 за Първомай. След матча, отборът на Беласица изрази благодарности на домакините за коректния двубой. Ето какво сподели и треньорът на шампионите, господин Иван Златински. Господин Златински, най-напред поздравления за спечеленото първо място в групата. Кажете каква е крайната цел поставена пред отбора? Благодаря. Първо, после една от целите постигнахме, станахме първи в групата, което беше като поставена цел. Следващия етап е мача ни бараж за излъчване на областен първенец срещу Катунци в Микрево и ако спечелим, играем финал в Симитли, което се явява края на всички мачове в областната група и вече победител от там по преценка на Благоевград дали ще участва на следващите баражи или това ще не е края на мачовете. А кога е следващия мач с Катунци, знае ли си? На 4 юни 17:30 в Микрево. Ще разчитате ли на нови футболисти в борбата за влизане евентуално в В група или ще заложите на тези, които си извоюваха това място? По принцип ще играят тия, които играха до сега. Имаме в днешния матч не участваха така 2-3 футболисти, на които ще разчитам в следващия матч. И последен въпрос. Какви са впечатленията ви от днешния двубой с Първомай? Харесахте ли някой от местните футболисти? Тук в Първомай по принцип винаги, когато е мал отбор, се е играл добър футбол, както и днес се получи. Мотивацията при тях беше малко на по-високо ниво, ние на обратния полюс. Мисля, че заслужено така спечелиха домакините. Радвам се, че играта беше така почти равностойна, без грубости, мира на едно добро ниво. Благодаря. Мерси. На вашите екрани виждате крайното класиране в зона Струма 2. Благодарим ви, че подкрепяхте отбора тази пролет и следяхте изявите му по телевизия БАЦ. Ще разчитаме и занапред на вашата подкрепа.